Здравейте хора и зрители на Games България. Аз съм Зевс, Games България. И днес ще снимам как хаквам игра с програмата Lucky Patcher. И нека да започваме. Реших да хаквам играта с Subway Surf. Така. Нека да изтеглим. Всъщност, този клип го снимам за трети път. И двата пъти не си бях пуснал тъпата камера. И сега реших да снимам с друг видеоредактор най-сетне, който мисля, че е добър. Нека това да се тегли. Аз сега това не ме гледа какво правя. Всъщност сега правя един трик. Така. Нека да започваме набързо. Така. Lucky Patcher. Така. Тук да се махна. Така. Отвори менюто с кръпките. Създай междупрофесионално АПК. И третото. Ако ви е по-нова версия Lucky Patcher, моите е от по-старите. Така. И ако ви е точно същата версия, сега те изгуби приложението. Моля да опитайте отново. Що бе? Така, ох. И ето, че можем така. Искам да ви кажа, ако искате нещо да снимам, примерно, ако искате да снимаме примерно общ клип с Тор Зевс, с Тор Games България, може да напишете в коментарите, ако искате да почне някаква поредица и ако искате да снимам как хаквам някоя игра. Но с програмата Lucky Patcher ще бъде. А ако не стане, не съм аз виновен, така че... Клипа вече стана 4 минутен. Сигурно виждате в долната част на екрана колко време, защото аз да виждам. Мисля да спра клипа за малко. Така, и продължаваме с клипа. Така, тук пишем резултати от кръпката. Така, тук не цъкайте ОК. Цъкайте отиди до файла винаги. Така. Ето нашият файл. Така. Ако сте на Huawei, правите ето така. Хоп. Това ви е заключен. Правите. Това го махаш. Това го махам. Така, остава само това.
Оф. Махате. Subway Surfer. Ако се чуете, защо изведнъж целият ми екран стана на розички, телефона ми е така настроен, че да се сменя на всеки 5 минути картината. И после не мога да я махна. Наистина ли искате да изтриете Subway Surf? Вижте, да. Сега да инсталираме. Стегли. Така. Така. Цъкате отваряне. Какво друго? Чакай да бутна знака на Мобизен. Така. Това е най-новата версия на Subway Surf. Естествено, аз си хаквам Subway Surf, ама вие моите и други игри. Но да ви предупредя, не всяка игра може да се хаква. С люки патча. Ако се питате на какъв телефон снимам, аз снимам на Huawei U6 2. То. Аз му викам то. Въпреки, че сега много ми бъгва, защото снимам клип. На вас няма да ви е така, зависи какъв ви е телефон. Но мен не са ми бъги, защото снимам. То няма как да ми бъги. Още един път ви казвам, когато искате някаква поредица да снимам на някаква игра, пишете в коментарите. Ама гледайте да не е много голяма игра, смисъл. До 1 гигабайт. Правя ви ограничение. Което мисля, че е доста голямо. И... не ще падна. Как ме бие по този стареца? Connect Facebook. Добре, аре, ще Connect. Вие ако искате имате Facebook, не, няма да си давам имейла и паролата. Че вземе някой да ме разбие. Така, ето го истинския хак сега. Шоп. Гледайте си. Примерно, Double Coins. Тук не пипате нищо. Само давате така. Да. И веднага идват Double Coins. И само трябва малко да изчакате. Така, Double Coins. Сега да купа пакета. Да. Стартер пакет. Пак. Да, получил съм го колета. Сега про пакет. Нека да си купим и про пакета. Също така, искам да ви кажа, че така, когато някой приятел ви дразни за рекорд, може да го дразните вие
като му направите, като използвате милиони ключове. И така ще... В смисъл ще го биете и той ще се изнерви. Само ако е някакъв, който е безмозъчен, не го карайте, защото ще вземе да се ще вземе да убие някой. Ще вземе да се опие. Така, и вижте сега. Джетпак, примерно. Готово, фул. Бутушките. Аз нямам пари. И мисля, че това беше от мен. Не, всъщност няма да е от мен. Ще изигра още една игра. Искам да видя докъде ще стигнат тези паковете. Легенд пак е сега. Всичките пакове съм ги взел. Така. Нека да покупим, да ви покажа кой ми е най-любимия герой. Най-любимия ми герой. Една от най-любимия ми герой е Зоуи. Ето я имаме. Ама е тази Зоуи. Ми е любимата. И другата е Нинджа Тайма. Бялата нинджа. Май ще купи тая нинджа. И нека да вземем наградката. Мисля, че това беше от мен. Не. Аз мисля, че бях настроил да клипа да ми е 12 минути, ама той се каза, че не е 12 минути. Ще кажа, че не. И този път, наистина, мисля, че това беше от мен. И ви казах за това за коментарите. Надявам се клипът да ви е харесал.